И здравейте на всички, отново сме в People Logeria, това е следващия епизод. И сме с Ели. Аз. Да, кажи здравей на YouTube. Здрасти. Това, сега сме в острова, така да е холма на, на Ели, и който също е построен от помощниците ѝ. Ани, Мадара, Манж... Манжа? Манжа. Добре. Mm-hmm. И Гошо Потното. Чакай, че преди път се изразих на другото видео Гошо Порното и... Да, както и да е. Добре. Ами... Да, разходи на смисъл, обясни кое, къде, как е. Ами да, тук те са първите къщи. С голяма мъка ги направих, защото нямах материали още. Mm-hmm. След това, тук си има една... овощна градинка, да сиди. Да, има и зуи. Там това е... Да. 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 Там това е острова на Мадара 5-5. Там, да. А, има си остров. Я да видим, чисто новия губен. Губен. Гъбен, да. А, гъбен, добре. Mm-hmm. Ми то... не знам гъбен, няма... Няма гъби, космо. Добре, добре. Да, и там има си някаква къщичка, хубаво. Дай, mm-hmm. Добре, дай нататък. Тук имаме ферма за коне. Да. Как цяло, да. И тук вътре е хамбар с животни. Е, много яко между се получи. Отвънка изглежда готино и вътре. Mm-hmm. А, с какво ги храниш, че овце, защото като ги гледам колко са много на едно място, те не могат да дишат. Прехранени са. Добре. Добре. Дорого. Тук си имаме ферма. Леле, че голяма. Пу, има да ям хляб тук. Това много време отнема, докато са такова там. Добре, тук сега погладната. Да. И тук вече идваме на... пазара като цяло. Момент, само да разгледам малко украсите вътре в къщите, обзавеждането. Има си легла, голяма спалничка. Ти много яко изглежда тук. Тук сте го направили, аз едно време така строях. Винаги се слагах като огради или статуи, ми беше любимото нещо. Да, мен са много макеф и да слагам го. Момент, само да се кача тук да видя. Направили сте много як так тук на PvP България. Това като единия стар, който ни използвахме. Това това Гош Потното ми прати там една снимка. Ма докат намерим вълна и устите буквално не... на всяка ребек. Да, ама това тук е много яко. Тук това е постройката, ела се. Чай, че... Дед, ох... Дед ми отне най-много време. То... около 5 дена. Мхм. Буквално... Леле, това не са много тук голям. Малко 6 хикса дойде ми помогна да има. Да. Mm-hmm. Повече тази ама сте взимали идейки от интернет, предполагам си някои. Нали? Само малко. Да, ясно, добре. Няма проблем, смисъл важното е какво сте построили, колко труд сте вложили. Mm-hmm. Пък сега, че сте взели нещо, никакъв не е проблем. Сега... тук това е специален подарък. Не знам какво. Селски кенев. Оф, като отида на село, да, ясно. Така е. Спомени. Сега много от играчите сигурно ще се сетя. О, имаме си кученца така. Супер. То на всякъде има как цяло. Няма да видим така. Сега... иха. Това ме кефи, обаче тук можеш да го довършиш повече холма, не е довършен напълно. И също така хубаво ще еш да е, примерно, някои от къщичките да имат повече обзаведени покриви, в смисъл повече детайли. Ще добавя няма сега. Но иначе супер, харесва ми. В крайна сметка, си почти всички, които сте строяли този остров, сте момичета, нали така? Три момичета и момче едно. Три момичета, нали, за какво говорим? Супер, аз съм виждал сумата и момчета, дето... се правят някаква база под земята, дето е 5 на 5 и е супер... сега малко тъпо да се изкажа грозно, нали? Ама не е готино. А пък ви сте момичета и сте се постарали доста добре. Тук сте направили някаква ферма. А, ферма, викам, арена. Това по-скоро пазар. Да.
пазар. И аз пък ферма. Да. Тук си има там рекичка. Дай направо той тук. Да не се разхождаме. Яко. О, това... Ето тук... А ти тук до има една пътечка. Момент. Така. Мхм. Яко. А той тук какво е? Имението на чупете има птици. А, това от екипа ни. Я да видим как искаш да ти нещо. Много яко. Това господното го направи, аз му носих кварц. Няколко пъти ще я да дропна в недъра, ама няма нещо. Да. Ми за... Сега той е неговото имение, ама той ли го е страл? Господното го спря за чупите мутици. А, просто за него, разбрах. Да. Тук някаква палма имате. Еми добре са постарали, като за работа на момичета е доста добре. На мен ми харесва. Нещо друго по-интересно, така да видим. Не, има малки острови, настрани. А, има малки острови. Ма те не са, кой знае какво, така ли? Да, има по една къща. Е, там има един остров и е там далечината има един заставен. Да, сега ще отидем до ония остров, че там обаче искам да видя тук тази карта. А той фрейм защо е поставен тук? А, е липсва, липсва. Някой го е махнал. Да, липсва е едно парче. Някой го е махнал, става го сложа. Ами не е за да ти кажа за какво... В смисъл, със сигурност може по-добре и повече детайли, но... Пак казвам, момичета сте го строяли, това е просто... Иначе това с мелницата, общо взето... Най-би на около като украси и така нататък, хубаво е. Я да видим сега това. Ами защото това най-се старах, иначе. Ми да, да. То в крайна сметка в днешно време е най-добре да се разчита не на бройката, а на качеството. Може 10 къщи да направиш, или една, обаче тази една да е качествена, да изглежда супер. И така. Общо взето със всичко е така в живота. И тук е Сашко Афака зона, и тя е много голяма Афака зона. Тук е направо басейн. Да се опият как някой. Ти много Афака зона станаха, но чарай. Да. Ами сега да отидем. Е, там той застави ми остров. Да, сега ще отидем. Я да видим тук, а тук имате фермичка по този холм. Много яко. А, да, аз тук минах. Бадуе. Ох. И буквално тук някой... Крипи, ама... Яко е, яко е. Нещо друго има ли като цяло? Смятате да продължите със строението по-нататък също? Еми може да се продължим, нали ще рестартват уралта и... Ами то още не е сигурно кога ще се случи. Да, ще има обновение със сигурност, но... Кога ще е... Но общо взето за това сте го и прекратили, смисъл я най-вероятно. За да строите още. Еми да, смисъл няма смисъл да продължаваме като... Ми, аз не ви казах, обаче по-скоро ще чак да оставя този уорлд, нали, колкото за постройките. Но няма проблем, смисъл. Исках да го заснема този холм, защото все пак сте момичета и това е наистина много интересно да се стараете толкова. И то момичета да играят в PvP сервер и постоянно да ходите на PvP, това е почти невъзможно, почти невъзможно. Другите не хвърят, ама аз там скачам с лигара. Ими, да, тук надолу какво има? А, оф, добре това. Значи, надолу, това е първоначалния холм. Тук бяхме в началото. Да. Тя тук е някакъв ултар, имаше на Фокса главата, ама не знам къде ти бе. Великият Фокс. Смисъл, да. Да, точно. Тук имаме Enchanting Room. Е, това ми хареса не съм много. Така. Смисъл... На места не мога да направя както трябва това с Enchanting-а, обаче тук е супер. Тук преди бяха конете, сега се появяват от някъде овце и крави, не знам. Още е близо долу. Да, яко е. И че тук имаше коне. Много интересно има кефи, много. Така, я да видим сега нататък тук. Тук е нещо като парк, да кажем.
Тук да идваш да се чилваш. О, направо можеш да влезеш в това, в морето. Да излезеш там. Това, да, имаш идея за водопада, но като се свързваш с морето, няма смисъл. А тук и с стъклата, като украса направено вътре. И И... някаква стаечка отвътре. много яко. Наказан ще бъдат убити. Добре. Тук... Но тук има там един куб. Да. Той куп, смисъл, нещо като наргиле бар, може би, нещо такова. Нещо. Охо, чакай, тук пилон ли е това? Нека да викнем някакво Ма вие от тук сте... тези мачки. Да, ма, вие тук сте три момичета. Тук е целият сървър, ако дойде, няма да се махне. Ще се махнем, а ние ще ги изгоним. Добре. Тук отдолу имаше една авария с водопровода. И ти превръщам да слезеш. добре, окей. Нищо. Им предполагам това е. Какво има? Надолу там къщи на другите момичета. А, дай да го видим. Там има ли пилончета, къде да практикуват нещо? Да, не е една от най-хубавите, макар. Леле, аз допреди мъничко правих клипа на Котси, т.е. острова. Леле, такива Да, видеа. Леле. аз вчера той ме портна и ме върна пак на спалня и след това с бак си сетнах хом там и... Ще му кажа, ще види той. Ама той знае, той знае. Хвана ме. Вика, че левка и аз отидах и не ме хвана. Да. Еми сега да излезем горе и да пожелавам всичко най-добро на играчите, които гледат и на всички като цяло зрители. Защото в крайна сметка не много хора вече правят видеа на Майнкрафт. Макар че се увеличава ден, но общо взето скоро ще снимат и известни ютубъри тук. Аз обясних в другото видео. Да. Но много се радвам наистина за вашето старание. Сега малко ме е тъпо, задето твоите съотборнички ги няма, които са ти помагали, заедно сте построили всичко на Ани 44, Мадара 55, Манджа Манджата е и момче. Агошо потното и той. Той е от екипа ни. Да. Както и ти. Ами много се радвам за труда, който сте положили. То като цяло аз си спомням, че повече момичетата се строяхте, като идвах тука. Но това най-много ме кефи там с... за животинките, де сте направили. Как го казвате? Убор. Да. Еми, като награда, общо взето, ще оставя една табела тука. Обещава ранг на всяка маца. Тя Ани има вип. Нищо, ще увеличим ранка на по-горно ниво, по-више. Да, ами като награда все пак снимаме видео и не съм много се радвам, че участва в клипа ни. Да, няма проблем. Пичове, значи, вижте сега, тия момичета са постарали доста. На мен лично много ми хареса, подкрепям ги напълно. И желая да дадете по един лайк, subscribe за канала и да споделите видео, както искам и да го коментирате какво очаквате да видите по-нататък като епизоди. И също така нещо като поздравче за момичетата. Нали така? Няма да откажеш. Така, еми, от мен, чао и до нови срещи.